Може би не знаете това, но най-дългият пешеходен маршрут в света минава от Южна Африка до Аржентина. Започвайки от Кейптаун, Южна Африка, преминавате през африкански страни с крайна точка в Египет, след което навлизате в Азия през Израел. Оттам преминавате през Азия и достигате до Турция и Европа, след това до Грузия и Русия. Пресичайки пусти и замръзнали земи, ще стигнете до Беринговия проток. През зимата той замръзва и продължавате пътуването си към Аляска, САЩ. Оттам се отправяте надолу през Канада, след това към САЩ. Следващата държава е Мексико и след това към Централна Америка. След като преминете през Централна Америка, ще се изправите пред Дариенския проток, една от най-опасните джунгли в света. След това ще стигнете до Южна Америка и ще се отправите към крайната дестинация в Пуерто Алманза, Аржентина. Общото разстояние е 50 000 км. Преминавайки през едни от най-трудните пътища в света, като Дариенския пролом или през ледени места като Сибир, Русия, Аляска и САЩ, се очаква да отнеме близо 10 години. Пътешествие, пълно с предизвикателства, но и с преживявания.